Миналата година BMW обнови пета серия. Mercedes направя също с E-клас. За да остане в играта, Audi също не пропусна да направи фейслифт на A6, който направи своята премиера на автосалона в Париж. Днес на фокус са най-економичните версии на комбито, носещи означението Ultra. В предната част на автомобила има нова предна броня, нова решетка пред радиатора, Single Frame и нови фарове, които като опция могат да бъдат светодиодни или Matrix LED с динамични мигачи. При поглед отстрани се забелязват нови прагове и джанти с нов дизайн. Отзад има нова броня и нови накрайници на ауспуха. Новото бизнес комби от Ингулштат има следните габаритни размери. С изработването от алуминий на предния и задния капак, на вратите и на елементи от окачването, собствената маса е редуцирана до 1725 кг. Гумите са 16 цолове с размери 225 на 60. В салона на Audi A6 Avant промените са свързани преди всичко с използването на още по-скъпи материали при изработката на интериора и с модернизиране на мултимедията MMI и навигацията. В серийното оборудване вече има адаптивен круиз контрол с функция Stop & Go, система за предупреждаване за наличие на автомобили в мъртвия ъгъл и система за активно поддържане на избраната лента за движение Active Line Assist. Системата за нощно виждане е с повече функции, а системата за автоматично спиране при наличие на препятствия Presense Basic е вече серийна. Срещу допълнително заплащане може да се поръча електрозадвижване с сензорно управление на задния капак. Задвижването на най-економичните версии на Audi A6 Avant, носещи означението Ultra, става от 2-литров дизелов двигател с две мощности – 150 и 190 конски сили. Максималният въртящ момент е 350 и 400 Нм. Скоростните кутии са 7-степенни S-Tronic с два съединителя. По-слабата версия се ускорява от 0 до 100 за 9,9 секунди и достига 209 км в час при среден разход 4,4 на 100. По-мощният дизел ускорява комбито от 0 до 100 за 8,5 секунди, максималната скорост е 226 км в час, а средният разход отново 4,4 на 100.